Днес е денят, в който два живота стават един. Две половини, едно цяло. Двама приятели, съпруг и съпруга. Да срещнеш голямата и истинска любов е цяло щастие, а да свържеш живота си с нея – истинско чудо. И възложи на главите им венци от драгоценни камъни, искаха от тебе живот и им даде, и положи на тях благослови навеки. Горчиво! През всичките тези години те двамата са примера за всички нас, защото са показали как могат да се обичат безрезервно. Дарявайте сърцата си един на друг всеки ден. Пазете голямата си любов, топлината на чувствата и пламъка на страстта.